Има една лъжа, която всички обичаме да си повтаряме. От понеделник започвам нов живот. Да, разбира се, понеделникът едва си оправя собственото настроение, камо ли твоя живот. Истината е проста. Никой не започва нов живот в понеделник. Ние дори диета не можем да започнем, без преди това в неделя да ядем като за световно. Сякаш се прощаваме с храната за винаги. Но добрата новина е, че не ти трябва нов живот. Трябват ти нови микронавици. Не нова вселена, не ново аз, не революция. Просто малки, смешно дребни навици, които мозъкът ти няма да възприеме като заплаха. Защото мозъкът, честно казано, е като мързелив чиновник на гише. Обича познатото, мрази всякакви, от утре ставаме в 5, тичаме 10 км, медитираме 20 минути и учим китайски. Кажеш му подобно нещо и той моментално отговаря. Колега? Не. Промяната не идва с фанфари и мотивационни речи. Идва тихо, бавно, почти незабележимо, чрез микродействия, повторени ден след ден. Колкото по-малки, толкова по-малко мозъкът протестира. Запомни това. 1% подобрение на ден шеляш 37 пъти по-добър човек след година. Не 37%, 37 пъти. Това е като да си Windows XP и след една година да се събудиш като Windows 11, без да си искал апдейт. Искаш да станеш по-добър, не започвай с планове за супергеройски живот. Няма нужда да ставаш 5, да четеш по 3 часа и да живееш като дзен монах. Братле, ти не четеш дори инструкциите на микровълновата. Започни с най-простите възможни навици. Направи леглото си и спи една чаша вода. Прочети една страница книга. Напиши 2 изречения в дневник. Направи 5 лицеви опори. Премести социалните мрежи от началния екран. Толкова елементарно, че дори мозъкът ти няма да има аргумент да се оплаква. Големите цели го плашат, малките навици тях ги хапва като трохи. Правиш ги една седмица, после 2, после 3. И изведнъж започваш да се държиш като човек, който има контрол върху живота си, дори да не знаеш как точно го правиш. Идентичността ти се променя. От опитвам се превръща в такъв човек съм. Не мотивацията те променя, тя е като Wi-Fi. Изчезва точно когато ти трябва. Действието създава мотивация, не обратното. Започни с едно малко нещо, после второ, после трето. И наблюдавай как животът ти спира да се рестартира постоянно. И започва да се апгрейдва. Ако искаш още забавно и смислено съдържание за навици, рутина и самоусъвършенстване, последвай MindLab. Тук не даваме нов живот от понеделник. Даваме по 1% по-добър живот всеки ден.